Една малка подробност при 80 кубиковите. Може би при 50-те е така. Но за този модел тук отвътре няма в момента абсолютно никакво масло. И ще е хубаво да се отвори и след като се отвори да се смаже. Защото докато дойде време да си вземе масло, може да върви на сух ход и това да надере отвътре цилиндъра и буталото също да направи някой проблем. Затова какво трябва да се направи? Да се отвори и отвътре да се смажат. Тук има един иглен лагер и трябва да се сложи масло. Иначе става опасно. И какво се получава? Отваряме, тада, вътре е сухо. Щом е сухо, аз смятам да сложа от тази висока оборотна грес. Ето виждате, руска е. Смятам да сложа ето тук, в тази част и ще направя ето така, приятели. Защото от моторбайк ми казаха, нямаме такава практика, но и не е грешно. За мен тук трябва да има грес най-малкото, което е, защото че ми е неудобно с едната ръка хем да снимам, с другата хем да църкам. Тук трябва да се напълни с грешчица. Така с грес ще е най-да по-спокойно. За мен това не е правилно да няма никаква грес тук. Това за мен не е сериозно. След като сте отворили този капак е хубаво от тази страна. Ето тук има втулки и разни други неща. Тук трябва да сложим масълце. Ето тук малко. Има лагер също, втулка. То е нещо хубаво да се смажи. Има и зегерки, ама сега ако тръгна да го отваря, аз нямам такъв зегерката, къде се вижда тук една мънинка. Нямам ключ за зегерки. Клещите. Ето и тук да цъкнете малко.